дошли на кафе в понеделник. Няма да е хубаво времето, но пък народа казва, че по това време на годината всяка капка дъжд е жълтица. Така че, нека да повали малко, а тези дни чакаме и едно слънце да огрее. Иначе, ако останете с нас, ще ви бъде много слънчево в душите, защото много интересни неща сме подготвили и за днешния ден. Да честитим празника на ромите. Днес Международен ден на ромите. Да има честит празника. Красиви песни ромски да се раждат, пожелавам. И танци, и песни. Да, и танци, и песни. Специално искам да поздравя моят приятел Азис. Той наистина ми е приятел, честито. Поздравяваме го, Азис. Ако почнем така, много, да, много приятели имаме да поздравявам. Да, поздравим и, да, и още Маринова, много хора. И Килата, и Дон Цеци. Много, много, много приятели. Да, така че да спрем до тук с поздравите. Анди, и мен се поздравите. Тебе поздравявахме в края на седмицата, но не си разказвала как мина. Много добре, ме поздравихте. Само искам да кажа, че купона след предаването продължи до 7. Не сутринта, слава богу, вечерта, защото после ме чакаха и други. Да, да, Юли. Да, да. Добре си прекарахме. Много ви благодаря. Купона почне, сутрин свърши панско. Чудех сега дали да пусна някоя виденец, обаче не бях сигурна. А, не, видеа ще пускам аз сега. Много те моля, Анди, защото въпреки, че е понеделни, колеги... Ти да не би нещо за Буда в Сингапур, днес празник на Буда. Така ли? Специално. Абе, много обичам да пътувам, вие всички знаете. Не съм стигнала до Сингапур тази събота и неделя, но искам да ви кажа, че все по-трудно ми става това пътуване. Не мога да се отделям вече от вас. Толкова се свикнах. Еми, обаче... Като толкова си трудно. Точно това съм замислила. Открила съм едно място, където можем да отидем всички заедно. Няма нужда да почиваме. Даже може и събота и неделя да работим на това място. Виж сега, виж за какво място става. Така ще посрещаме понеделник, ще се пускаме по бързалката и ще започваме да си говорим и да си обсъждаме разни теми. Най-хубавото е, че къщичките са точно 6, като за нас това може да е нашия своеобразен панел от тук нататък на Малдивите. Все пак да уточним, по-добре да се пускаме по пързалките, отколкото да ни пускат по пързалките. Така, чакай сега, 6 къщички с 6 пързалки е добре, ние няма да се чуваме, всеки от неговата къщичка си обявява нещо ли? Еми да, ние по слушалките ще се чуваме, да. По слушалките ще се чуваме, искам да имаме някакво... Камерите, къде се разполагат своеобразното студио? От водата, така ще се подават камери и ще ни взимат. Представи си как вместо да влизаш от зад декора... Откриваш по-робот. Никак не е зле. Но още по-добре е, че това видео е по идея на продуцента ни, така, което означава, че тя стои зад тази идея там да се пренесе панела. И вече мисли как да се направи студио на Малдивите. Да. А пък дори да не стигнем толкова далеч, надявам се поне до някакъв воден басейн, който е по-близо тук до нас, примерно. Нали? Това запитване само молба. Не, хубаво е поделниците да започват с мечти. Просто искам да кажа, че това не са нашите къщи. Не, те не фигурират в нашите имотни декларации. Не, така е. Не сме Малдиви гейт, някакъв панел. Панел гейт. И за какво ги пускаха тия дронове, като не са и нашите къщи? Въобще за нищо не става. Айде, помечтайте, но... Така. Да, стига малко сме си го казали на продуцентите, те да се сещат. Да. Ама тогава ще искаме и събота и неделя да работим. Значи, кой ще бяга от работа? Кой ще иска събота и неделя да работим? Как? Ако работим там, аз събота и неделя, нямам проблем всеки ден. Жълтата преса отново казва, че аз признавам, че съм мъртво пияна, така че не ме прой. Пак, Крис, аз вече нямам изтрезняване, не знам как. Ти няма да можеш събота и неделя, но нищо. Да, вие ще работите. Така. Ви предлагам да видим едно видео, което Деси Цонева е заснела. Да, с София Джанджиева. Става въпрос за неща, които са ми много близки. Вие ще разберете. Готвенето като терапия. Да. За разтърсващата музика или дали една музика може да разтърси. Да. И някакви се такива прекрасни неща. Включително говори за две капки вода. А днеска имаме две капки вода. Да, неща, които са готвенето и актуални. Не правенето на омлет като терапия. Нали? Трябва много неща да се правят, за да е терапия, Юли. Да направиш един омлет, това е поезия. Това не е готвене. Това е проект. Кулинарен проект. Да. Архитекти, нека да видим. София, успяхме да се срещаме на кораб в центъра на София. Как стана това? Ами аз вечно плавам из София и така става. Плаваш. На къде те носи течението? Ами все към хубави неща, надявам се. За сега
Само към музиката, може би, моята любов. Да, между другото, София има една новина. Първа собствена песен, авторска. Точно така, Десислава, откъде знаеш? Ами едно пиленце ми каза. Кажи сега, за песента ли ще бъде изненада? Ами по принцип ще бъде изненада, но песента е на мъжа ми, като цяло той е сътворил и я предаде на мен. И ще е много хубава и чувствена песен. Разтърсваща. Разтърсваща песен. Любовна ли? Айде си дай малко на нашите зрители. Не, не е любовна. По-скоро е за съвремието нашето, за съжаление, черно. Но е тематична и надявам се да хареса на публиката. Да не забравяме все пак за твоят опит, така да се каже, като две капки вода шоуто. В момента то отново върви. Какво мислиш за участниците тази година? Много харесвам Деси Добрева и се възхищавам. А пък на Мария Илиева искам да й кажа, че вау, за whistle tone на Мария Кери. Girl, that was good. Наистина. Те ли са твоите фаворитки? Да, определено. Знам, че всички смятат, че капките е предаване само за имитация. Но не е така, защото Деси каза нещо много вярно, аз я гледах. Каза, че ние имитираме певци, а за да имитираш певец, трябва да можеш да пееш поне мъничко, мъничко, мъничко. А имаш, ако искаш да кажеш, че някой не може да пее от този сезон? О, да. Ще кажеш ли кой е? Или няма да правим такива телевизионни интриги? Ами не знам, той издаде наскоро песен. София на древногръцки значи мъдрост и познание. Ти помъдря ли? И какво, кога всъщност човек стига до мъдростта? И съобщо не съм помъдряла Деси. И не знам кога човек стига до мъдростта. Знам само, че човек трябва да умее да обича, да умее да уважава другите и да не прави лошо на никой и всяка жаба да си знае гьола. А смяташ ли, че всъщност мъдростта се придобива с годините или по-скоро от ситуациите, които изживяваш, от опитът? Виж, познавам много опитни тапанари, които не са помъдряли. Аз съм много възрастни. Така че мъдростта според мен е вътрешна настройка и нагласа. Или искаш да си мъдър, или няма никога да си мъдър. А генетично? О, генетично се предават болести според мен, но не и мъдрост. Наскоро в един разговор ти ми каза, че обичаш да готвиш и че готвенето ти е един вид като терапия, което те отпуска. А готвенето за мен е начин да избягам от цялата реалност, която ме заобикаля, неприятната. И просто когато смесваш едни съставки и добавиш малко любов и каквото и да сготвиш, то все е вкусно. Освен според сина ми, който не яде нищо. Преди две години стана майка. А какво става с твоите детенце? Слуша ли? Ох, ами не. Моето дете не ме слуша и се радвам, че е толкова буйно, че е толкова самостоятелно и че, честно ви казвам, моето дете е все едно е голям човек. По някой път даже малко ме плаши. Две годишно дете не кажеш, че е по-голям от тебе? Ама, да, именно за мъдростта си говорим. Тя или идва или не. Нали? Да. А добре, според тебе, на буйни родители винаги ли се падат буйни деца? О, не. Познавам доста примери, хора, които са големи бухеми, ай така ще го кажем по-леко. Децата им са страхотни, учат математика, за мен това е непоятно, физика, химия, някакви неща страхотни, разбираш ли, което няма нищо общо с бухемския начин на живот. Леле, продължаваме в тази тема и просто не мога да спра както се говори. Видя ли в готвенето какво става? Ти каши с математиката. Не знам, аз. Развали ти се бухемски с математиката. Искаш ли да кажа едно от моето любимо възклицание? Уау! Да. Това звучи като уау! Не знам за математиката, но бухемството се отдава. Значи при всички случаи много често съм благославял създателя, че моите деца не върват в някакво отношение по моите стъпки. Защото баща ми едно време ми е казал, ти ще видиш. Живот и здраве, ще видиш. Да пораснат децата. Слава Богу за сега, къде има едно дърво да чукам и да благодаря Господ, че си имам прекрасни деца и не са такива като мене, защото... Че купа толкова кипа на тебе? Абе, виж какво, сега вече може вече да съм се загубил. Но имаше един период, в който докато съм бил ученик... Но чека, няма пък лошо малко да се луди глади. Да. През поколение върват тези неща. Чека ли? Аз, примерно, повече приличам на дядо ми, отколкото на баща ми по темперамент. Баща ми е много примерен, много спокоен, много уравновесен. А ти? Аз гледай. Да, но според мен е голяма благословия това да нямаш
послушни в този бабешки смисъл деца. Е, децата не, послушни да... бабешки, не, но не и в... Малко да, такова. Като малък Буда някъде и мърда. Не, не, аз мисля, че не мога да се поставя такива клишета. Детето, ако е послушно, не е хубаво, че е бабешко, че е флегматично, ако е буйно, че е лошо, всичко е... Децата просто трябва да са добре възпитани и да така да знаят на къде да вървят. Но на мен ми е много интересно темата за мъдростта. И на мен. Как така това е вътрешна настройка и... Абсолютно. Че мъдростта е въпрос на избор. Ето аз си казвам, ти се настройваш, настройваш мъдра. Аз съм мъдра и какво и не се получава. Аз едно си показвам. Между другото, аз смятам, че в наше време много липсват истински мъдри хора. И това не е така нещо, ще се настроя да съм мъдър или въпрос на избор. За мен мъдрият човек е човека, който е преживял доста неща, извлякал е опит от грешките, които е допуснал. И има почтен човек. И той има някаква ценностна система, към която се придържа. И не всеки може да е мъдър. Аз казвам, че на мен ми липсват мъдрици днес. Гласове на мъдри хора. Е, такива, като за мен Радичко беше с нещата, които пише един мъдрец. Тоест, това не е нали, глупавия тапанар, мъдрия тапанар. Това е много малко хора имат тази... За мен мъдростта... Само опита не е достатъчно, да кажем, че някой е мъдър. Опита трябва да... Но пак не е мъдър. Според мен трябва да е осъзнал нещата, през които е минал, да ги е осмислил, и да, а не просто да минават през живота му. Защото може човек да има много опит, но ако той не осмисля нещата, които му се случват, няма как да бъде мъдър. Може би, че е много важен морал, защото осмисленето на едно нещо, двама души могат да го осмислят по коренно различен начин. Зависи точно от това какъв е моралът и ценностната ти система. Абсолютно. Единствено мъдрият човек е човека, който може да яде съвет, може да яде път. Дано да не звучи така помпозно, обаче е така. Криси, ние винаги сме си говорили за смисъла на образованието, за това колко е важно човек да е добре възпитан, да чете много, да се образова. Има обаче, аз забелязвам, че не е задължително да си много добре образован и да носиш тази мъдрост за себе си, да, или да я придобиеш. Възможно и това. Един от най-мъдрите хора, които познаваш, беше моята прабаба, която беше завършила четвърто отделение. Тя беше такава житейски мъдра жена. Природно мъдра. Тя не говореше със сложни думи, не формулираше такива естетически издържани сентенции, но тя имаше такава житейска мъдрост и тя винаги можеше да ти даде съвет, дори в доста заплетени ситуации. И здрав съвет... морал, нали? Принципи, които не представят. Това според мен е най-важното. За мен мъдростта е някаква комбинация от познания и чувствителност. Да, това също беше. Тия две неща, когато върват в някаква... Има някаква връзка между тях, тогава се... Ами защото ти трябва да имаш чувствителност относно света, който те заобикаля във всяко едно отношение. В смисъл, ти трябва да усещаш нещата, да забелязваш някакви неща. Ти не можеш да бъдеш циничен, безчувствен и да си мъдър. Ти ще бъдеш цинично мъдър, няма да си в истинския смисъл на думата. Примерно, без да искам да минавам в тази сфера на мъдреците, да речем, като става въпрос за това, да чувствителността и да забелязваш някакви неща. Аз в квартала да видях една обява, която нали ставаше въпрос и предишното в това видео и за разтърсване на мъдрите, която да не знам, а направо ме разтърси. Това беше една от най-тъжните неща, които съм виждал. Беше точно на Търгалевска, малко на тъгъла. Беше закачено на едно дърво с едно габърче и казваше и се пишеше там: учител търси стая под наем. Забелязваш ли? Не апартамент, търси стая под наем. Да. Не знам, от два дена ми е това нещо в главата и все не може да... Така е, да. Въпреки, че това не ни е темата, но ставаше въпрос за тази вид чувствителност. За тази вид... Да не си безразличен, не проявяваш, както е модерно се казва, емпатия. Да. Според мен дори мъдростта е свързана предимно не с мозъка, а с сърцето и с начина, по който ти усещаш света. Не, и с натрупан опит, Евчи, и наистина с... Да, и с някакъв опит, но опит, само с разум не става. Опитът, според мен, е красивото наименование на грешките. Защото ако се учиш само от собствените си грешки, това не те прави мъдрец. Според мен, за мъдрост може да говорим, когато можеш да се учиш от грешките на другите. Когато не е необходимо да си счупиш главата, за да научиш един урок. Така че опита наистина е
в повечето случаи негативното нещо, което те е жегнало и ти е оставило белег в съзнанието. Не знам, това за грешките е много странно, защото аз съм се усещал, че примерно трябва някакво решение да взема. 90% съм сигурен какъв ще бъде изхода от това нещо. И въпреки това правя това, което... Не което е правилното, а това, което съм решил, че трябва да направя. Не знам това дали е за грешки, дали е за тема. Мъдра в това отношение. Да. Аз една грешка мога да си я правя. Ама аз за това казвам, че не всеки може да е мъдрец. Аз никога не бих нарекла себе си такава. Странно е друго. Странно е дали мъдреца може да бъде такъв за себе си. Аз се замислям пък обратното, аз наистина правя една грешка 10 пъти и се чудя защо приятелите ми обикновено, когато имат някакъв проблем, нещо, всички искат да говорят с мен. Като със сигурност не мога да им дам добър съвет, но те твърдят, че им давам добри съвети и се чувстват добре, при условие, че аз самата греша десетки пъти по един и същи начин. И съм си казала, тая тъпоти едно животно няма да я направи никога, да. Което все едно. Когато правиш избора си, знаеш, че той ще бъде еди какъв си, нали? Е, това е. Най-ужасното е, че аз знам, че ще греша, да. Ще сгреша, ако направя тази стъпка и въпреки това е страх, което още по-трудно. Задълбахме на тема философски разговор. Знаете ли какво ми се случи преди 2 години? На заболекарския стол съм, правят ми някаква снимка и изведнъж се събира целият кабинет, там сестри, санитари, всякакви хора, леле, такова нещо сме виждали, оказа, че имам 6 мъдреца. Да, съвсем сериозно. И аз си мислех, че това е символ, че ще стана някой ден много мъдър. Винаги съм казвала, че тия зъби не бива да се наричат така. Да. Защото няма никаква връзка между зъба и мъдростта. Абсолютно. Даже знаеш ли какво ми казаха? Че това било символ на забава на еволюция. Да, те са остатък. Чинето на маймуната просто е било по-голямо и затова ти е... Абсолютно. Но хора, тук имаше и нещо. Аз спомням София, когато участваше в капките. Тя, между другото, много добре се представи. В капките, когато участваше тя. Беше много добра и сега подхвана темата, пък до вечера, нали, ни чакат капки. Готини предупреждения. Аз, между другото, също като не е мисля, понеже там като че ли има един спор между журето, членовете на журето, дали все пак трябва да можеш да пееш или доброто превъплъщение, добрата имитация са достатъчни. Аз също като София мисля, че може да не си певец като Юли Константинов, но все пак ми се струва, че би трябвало да можеш и да пееш. Иначе така не е честно. Няма как да замаскираш пеенето само с добро превъплъщение, грим, дрехи. Дете вика, грима и дрехите, ако щеш, не са нещо, което е твоя заслуга. Да, така е. Но добрата имитация пък ще е, но не можеш да скриеш едно лошо. Колеги, аз заговорих за заболекари, за да направя един плавен преход, но вие усещам, че в сърцето ви са тия капки. Затова аз ще искам да ви анонсирам следващото видео, то е на медицинска тематика. До някъде, до някъде. Да, вчера знаете, че беше международния ден. Честито на всички лекари, санитари, сестри, на всички, благодарение на които живеем. Благодарим, че се грижат за нас.